Здравейте, хора! Днес ще ви разкажа за 3 лева от 1951 година. Виждате ги. Държавен съкровищен билет. Ето го герба на Народна република България. Ето го надписа 3 и номера. Моя съответно е АВ 025164. НРБ, Народна република България, т.е. ето го водния знак, сърп и чук и надпис БНБ. Ето я задната страна, кратка информация за банкнотата, понеже тя е правена в Русия и има 2-3 печатни грешки, руски думи все едно, но пак се личи, че е доста добре направена. Виждате 3 лева сърп и чук. Много приличат на 3 рубли от този период, но нормално е, тогава почти всичко в България е заимствано от СССР. Ето тук иначе 3 рубли, 1961. Ето государствения казначейски билет, СССР. Аз съм ви ги показвал в друго видео. Ето виждате тук надписа 3. Моя номер на банкнотата е ИО 2623514. Ето 3. Водния знак са звезди. Задната страна 3 рубля. Кратка информация на различни езици. И тук на руски. Ето 3 и това е. Виждате ги, много са хубави. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!